Здравейте, аз съм Тито от Вето и днес ще си поговорим за устойчивите уреди и технологии. Ще изброим 3 технологии, които са устойчиви във времето и пестят електроенергия и вода. Заповядайте за номер 1. Това, разбира се, са индукционните котлони. Знаем много добре, че когато използваме стъклокерамичните котлони и пуснем една определена зона, зоната цялата се нагрява. Съответно, когато сложим съда, имаме електроенергия, която, да кажем, отива на вятъра, защото не се затопля само там, където е дъното на съда. Разбира се, винаги може да подберем така съдовете си, че да се опитаме да напаснем нещата, но така или иначе котлона трябва да помага на нас и той трябва да е в наше удобство, и тогава идва на помощ всъщност индукционната технология. Може да видим, че когато включим този котлон, в случая той е индукционен на марката Bosch с Flexi зона, изберем зоната и я включим. В случая това цялото нещо в момента би трябвало да загрява. Обаче то не загрява. Колкото и да се държим ръката, няма да загрява. Ще започне да загрява едва когато сложим съда. Когато сложим съда, разбира се, няма да има никакъв проблем. Ето, ще го пуснем на Boost степен. Няма да има никакъв проблем да си сложим пръстите тук. Това ще ни помогне допълнително и ако нещо излезе, да не загори. Всъщност, какво е индукционната технология? Индукционната технология е технология с бобина, която нагрява феромагнитни материали. Или какво означава това? Бобината нагрява директно съда. Тук, ако пипнем сега, ще е студено, тук вече не можем да се държим пръста. Така технологията разпознава метала и след това нагрява само него. По този начин енергията не се изхабява излишно в това да затопля местата, където не ни е необходимо. Технология номер 2 е зеолита. Какво е зеолита? Зеолита е един камък, който в синтетичния си вид, пък и в естествен природен вид се използва за редица приятни, благоприятни неща в услуга на човечеството. Едно от тях е технологията, която чрез синтетичен зеолит се използва за сушението на съдовете. Както знаем, всяка една съдомиялна след цикъла на измиване трябва по някакъв начин да изсуши съдовете, така че да не излизат на капки. Много елегантното решение на Bosch е да използват този камък зеолит. Нека първо разкажем как работят съдомиялните, които нямат зеолит. Изсушаването при тях става, когато се загрее една вода до 90 градуса и се излее върху съдовете. Така те поемат част от топлината и капките, които остават по самите съдове, се изпаряват с времето. Това обаче включва разхода първо на около 3 литра вода, за да се случи, и на второ място, разбира се, на нагревателя, докато загрее до 90 градуса водата, може да си представите колко електроенергия се използва. Това елегантно решение зеолита, всъщност този камък има свойството да, когато има влага или пари около него, да ги приема и след това, когато ги приеме в себе си, когато ги абсорбира, така да кажем, излъчва топлина. Всъщност, разбира се, когато говорим за съдомиялната, вътре в камерата на съдомиялната винаги имаме едно влажно помещение, което има много влага. След като са измили самите съдове, чашки и посуда, вътре всичко е влажно. Тогава съдомиялната спира да прави каквото и да е и зеолита започва да върши своята работа. Той обира влагата от въздуха
и започва да излъчва топлина, която всъщност изсушава съдовете и посудата. По този начин няма да ви остане никога на капки посудата, дори при използването на пластмасови съдове. Сега да се преместим за технология номер 3. Заповядайте, Свен. Технология номер 3. Ще поговорим малко за хладилниците и една функционалност, която също е устойчива във времето, много практична и според начина ви на пазаруване може да ви спести много всъщност средства. Тук имаме един хладилник на марката Bosch, който разполага с технологията VitaFresh. Това на пръв поглед е едно нормално чекмедже за зеленчуци и плодове. Разбира се обаче, малко по-напред са отишли хората от Bosch и са го направили така, че да може да се регулира както неговата влажност чрез този бутон, за да е подходяща влажността за зеленчуци и плодове, така и температурата вътре в чекмеджетата. Това е една от най-добрите технологии за поддържане на зеленчуци и плодове, а в тези малки чекмеджета, понеже се поддържа точно температура между 0 и 0,5 градуса, в случая прави чекмеджетата напълно подходящи и чудесни за съхранение на меса, риба и млечни продукти. Добре знаем, че когато се вземе пилешко филе от охладената витрина в някои от магазините и го оставим, много бързо то започва да или гранясва, или мухлясва, или се изсушава. Всъщност тази зона е точно за да предотврати това нещо. Тук при зоната за зеленчуците и плодовете имаме, в зависимост от зеленчука или плода, който сложим тук, до между тройно и десеторно по-дълго съхранение на вашите зеленчуци и плодове. Какво означава това? Това означава, че ако оставите в един нормален хладилник една чепка грозде, тя може би ще издържи в нормалния хладилник без такава технология около 10 на дена, докато гроздето започне да хваща малко по малко мухъл и да мухляса общо взето, да хваща такива паяжинки, белички нещица. При този хладилник тази чепка грозде може без проблем да стои 2 месеца, без по никакъв начин да се наруши вида. Това прави до 10 пъти наистина по-устойчива технологията VitaFresh. И да се върнем малко за уредите на Bosch. В случая Bosch като една отговорна компания имат в момента кампания за устойчивост у дома и за устойчивост на нашата планета. Те се грижат много за екологията и sustainability-то, както е модерно да се казва, на планетата ни, защото в крайна сметка ние сами се населяваме и от нас зависи да я поддържаме. В случая кампанията е да върнеш стария си хладилник и да си купиш нов уред на Bosch, като освен, че те ще възстановят част от цената на новия уред, ще дойдат, ще ви го вземат от вкъщи и ще ви го извозят стария. А сега до края на годината може да се възползвате от удължена гаранция след регистрация от 5 години. Това са 3 от най-известните технологии за устойчивост. Аз бях Дидо, благодаря ви за вниманието. Чао!